Днес май ми е късметинския ден! Оле-ле! Ударих джакпота! Без да се помръдна дори, храната сама се появи! Ох, зъбките ми! Ей, сега ще ги смажем! Тоя народ казва го е много хубаво. Който няма глава, има крака. Остават броени дни до нашата най-нова премиера в Държавен куклен театър Дора Габе, град Добрич. Пиесата се казва Глупавия вълк. Това е една класическа народна българска приказка по Елин Пелин. Драматизация и режисура са мои. Аз се казвам Румен Куртев. Постановъчен екип. Това са... Сценографията е на... и куклите са на Елика Чулева. Композитор Стоян Стоименов. Постановъчния екип включва и актьорски състав. Това са актьорите Мила Боянова, Росен Радев и Мира Демирева. На 25-ти в петък януари от 18 часа в залата на, нашата, на нашия куклен театър ще се състои премиерата. Куклите са класически, казват се, донапредени кукли, естрадни кукли. Беше неудоволствие да работим. Защо решихме да правим тази пиеса? Първо, защото е българска приказка на един много познат и обичан автор като Елин Пелин. Позната във всички детски градини и в училищата. Децата я обичат. Става въпрос за ситуации, в които един обикновен вълк изпада и от своята наивност, той и мързеливост, разбира се, той попада в най-разнообразни ситуации, които го водят до там, че той винаги остава гладен. Надявам се, че на малки и на големи ще им хареса тази приказка. Времетраенето е 40 минути, много музика, комични ситуации, най-разнообразни. И се надявам да имаме успех. Дай да опитаме! Така, аз по-малък? Да, ама не достатъчно. Ами така? Още малко се отдалечи. Сега как? Сега! Окей, окей! Хайде, засили се и влизай в устата ми! Няма проблем. Ей, сега влиза.